Един от представителите на НСИС, ако можеш да се представиш, така пореден матч изиграхте от вашата лига. Сериозен така, сериозен талант. Виждаш ли се сериозен талант, наистина? Специално между другото изхващам и емблемата на видеото, нали, да се знае просто кой е отбора. Така, какво така доволен ли си от лигата общо взето? Играеш ли си иначе футбол? Винаги може да иска повече от нашия футбол. За жалост. Има какво повече се даде в нашия футбол. Ясно, така, да, в отбора разбирате ли се добре кой е менеджера? Има ли менеджер? Не е Васил. Те решат кой ще играе? Да, съответно тактика, стратегия. Опа, да ни ударят. Добре, окей, така да ни разкажеш малко повече и за себе си, така освен нали, позицията на която играеш. Така, разбираш се с колегите, наказания налагате ли си, примерно, ако нещо не се развие както трябва? Чак такива дресуровни мерки няма, но... Абе, да знам сега тук. Сериозен човек, сериозен човек ми изглеждаш. Точно така. За първа игра. И какви са целите ви така през сезона? Добре започнете. Само това ли? Няма ли има нещо? За момента това ще остане. После ще... Футбол трябва да се дига постепенно. После ще решим. Добре, пожелавам ви късмет, успехи и така са такива атрактивни готини пичове да дадете и гледаме тук.